Ехо, здравейте! Отново съм на плаж на Малдивите, само че, както виждате в моя хол, но благодарение на тази представа аз стоплям и тялото, и душата си. И знаете ли, има голяма вероятност наистина следващата тренировка да я запиша на Малдивите, защото ще ви кажа, когато мислите за някакви неща или си имате някакви наистина искрени, дълбоки ваши мечти, желания, когато се занимавате с гимнастиката за тазовото дъно, конкретно с кегел упражненията, вие генерирате сексуална енергия, която е в основата на сбъдването на вашите желания и на много други неща. Неведнъж съм казвала, че тазовото дъно се тренира най-качествено, когато използваме външни движения на долната част на тялото и вътрешни дълбоки движения, дълбоки кегел упражнения, изобщо кегел упражнения за вътрешната част на тазовото дъно. Така че сега ще направим едно страхотно упражнение, малко по-натоварващо е от друг път, но въпреки това достъпно е за абсолютно всички, безопасно е за абсолютно всички, дори е много подходящо за възстановяване след раждане, за абсолютно всички жени на абсолютно всяка възраст. Стига да искате, можете да го направите и е достатъчно натоварващо, тренира вътрешната част на бедрата, седалищните ви мускули, тук долната част на корема, изобщо всички важни зони за здравето на жената и за нейната сексуалност. Да знаете, важно е долната част на тялото при жената винаги да е загрята, винаги да е кръвоснабдена, винаги да е топла, но е важно, както ви казах, да тренираме не само долната част на тялото като цяло, а и в дълбочина мускулите на тазовото дъно с любимите ни кегел упражнения. При кегел упражненията е изключително важно да заучите правилната техника, трябва да се вслушате внимателно в техниката, която обяснявам и да се фокусирате там, където трябва. Понеже във видеото обикновено много дълго говоря, пък е важно с каква техника правим кегел упражнението. За ефективното кегел упражнение имам статия в моя онлайн магазин fitinteam.bg. Там, разбира се, имам и всякакви необходими тренировки, женски практики, с които да поддържате с лекота, напълно самостоятелно, вашето женско здраве, сексуалност, щастие. Имам други видеа на тази тема, но сексуалната енергия, която генерираме с тези кегел упражнения, е изключително важна за поддържането на нашето женско здраве, сексуалност, на нашите взаимоотношения. Обикновено с един удар отстрелваме всички зайци. Колкото да ви изглеждат странни или прекалено лесни или прекалено трудни тези упражнения, не са нито едно от тези неща. Когато редовно се занимавате, ще постигате с лекота вашите желания като жена, дали са свързани с здравето, с кариерата, с взаимоотношенията ви, няма значение. Пак се отплеснах. Преминаваме към упражнението. Застанала съм така, че да виждате добре позата на краката. Краката са събрани малко по-далече от таза. Не е както при гръбния мост, малко по-далече. Събрани, леко ги разтваряме някъде на ширината на таза. Надигаме леко таза, горе-долу една педия над пода. Упражнението е следното, то е във въздуха, затова е по-натоварващо. Надигаме нагоре таза, отпускаме го, без да опрем земята. Надигаме, отпускаме. Тук включваме и кегел упражнението и става още по-сложно. Всички, които не са уверени в кегел упражнението, фокусирайте се в аналния сфинктер, т.е. в ануса и в вагиналния сфинктер. За подробности по техниката, моля прочетете, имам статия в моя онлайн магазин fitinteam.bg, имам дори продукт на тема правилна техника на изпълнение на кегел упражненията, за да запазите здравето си и, разбира се, за да имате изобщо някакви резултати, защото техниката е важна като във всяко едно нещо. И така продължаваме, да не се отплесвам. Отпуснати сме, вдишваме, пускаме леко таза надолу. На издишване стягаме максимално, стягаме дупето, стягаме анален сфинктер, вагинален сфинктер. Правим бавно всичко това на стъпки, за да го направим правилно. И така обратно долу. Знаете, показвам с ръцете кога стягаме мускулите на тазовото дъно и кога ги отпускаме за по-лесна ориентация.
Може да направите 10 повторения от това упражнение. Може да направите и по-малко. Важното е да го направите качествено, с правилна техника. Винаги съм ви казвала, че е по-добре да направите 2-3 повторения, но с правилна техника и постепенно да увеличавате бройката на повторенията, отколкото да направите 10, 20, 30, но некачествено. Може да продължите с други упражнения от тези, които съм ви показвала за тазовото дъно, но наистина е важно как точно се дозират упражненията, как точно се подреждат. Всичко има значение, затова ви препоръчвам все пак, който иска да не губи време и да получава максимални резултати, да придобие някоя от моите видеотренировки с или без тренажори. Няма значение, важното да е дозирана правилно, да я изпълнявате с правилна техника, да подреждате правилно упражненията и естествено с най-добрите индивидуални насоки, специално за вашия конкретен случай от мен, специалист, кинезитерапевт, с 20 годишен личен опит в тренировките за тазовото дъно, кегел упражненията с и без тренажори, женските енергийни практики. Всичко това аз практикувам лично до ден днешен и с удоволствие предавам знанията си на вас и естествено съм уверена във вашия резултат, който вие наистина получавате.